парламентарна среда, казва Стена Хаджиева, начален учител по образователни технологии. Презентацията, която ще ви представя днес, е свързана с предизвикателствата, пред които ежедневно се изправят нашите деца. Презентацията ми е предназначена за децата, но силният ефект е тя да бъде представена и с участието на родителите. Какво означава предизвикателство? Нека да погледнем. Това са различни ситуации, от изкушенията, които могат да ни навредят, до проблемите, които ги натъжават, или колебанието, дали ще се справят. Замислили ли сте какво представлява живота? Животът е едно голямо предизвикателство за всеки от нас. Всички си спомняте роден Дон Козот, човек, който попада в самото мостро и успява въпреки трудните и нечовешки условия да оцелее. И не само оцелява, но и създава от себе си нови възможности. Нека да видим определението за предизвикателство. Предизвикателството са събитията в живота ни, които ни учат да оцеляваме и да постигаме успех в различни области. Ако приемем един проблем за предизвикателство, то този проблем има решение. Как да справим тези последствия обаче, трябва да развиваме тези си качества. Кои са те? Първото качество е съобразителност. Да сме съобразителни означава да можем да погледнем по-далеч от ситуацията в момента. Това е умение да можем да предвидим всички възможности да излизаме от ситуацията така, че да не нараним и да не засегнем никой. Другото качество е самоувереността. Да сме самоуверени означава да сме самонадеяни. Т.е. да видим, че само ние можем, а другите няма значение. Напротив, самоувереността означава да имаме кураж и решителност да се справим. Решителност да опитаме, а не само да стоим отстрани и да търсим нови безопасности. Другото качество – толерантност. Да сме толерантни означава да имаме търпимост към недостатъците и различията на другите. Това е умение да се поставяме на тяхно място и да ги разбираме. Освен да сме толерантни, трябва да умеем да прощаваме. Способността на хората да прощават грешките на другите, освен великодушие, изразява едно нещо, което все по-рядко откриваме между нас. Вярата в хората и втория шанс. Дали обаче можем да простим, когато сме наранили самите нас? Това говори много за нашата същност. Това означава, че трябва да имаме за себе си любов, вместо желание за отмъщение. И не на последно място, да не е да имаме правилни решения, а те ще са правилни, само ако не да разсъждаваме разумно и да има полза от нашите действия. Предизвикателствата като изкушения могат да се появят пред нас, например, някой да ни предложи цигара или да ни вкара в ситуация, от която трудно може да излезе, ако следваме грешния човек, ако бъдем подмамени, да влезем в забранен сайт или ако се изкушим да откраднем нещо. Предизвикателствата могат да се появят пред нас и като възможност за успех. Да успеем, именно тук е момента, в който трябва да имаме силата да опитаме и да повярваме в себе си. Най-ценното качество, което трябва да притежаваме в такъв момент, е именно вярата в себе си, вярата в хората, да знаем, че на този свят не сме сами, че има хора, които ни обичат. И това са нашите родители, нашите учители и нашите приятели. За да успеем да се справим с тези предизвикателства, трябва да си кажем три неща. Първото е аз искам. След това трябва да го направя. И не на последно място аз мога. Ако си казваме тези три неща, ние ще смятаме проблемите за предизвикателства и ще се справим с тях. Защото ако мислим за един проблем, а за едно предизвикателство като за проблем, като за препълни камък, а не като за камък в река, на който да стъпим, то ние в самото начало сме в беда, без мост, на който да стъпим, за да се справим с предизвикателството. Природата опитва степента на нашата ангажираност и лично участие в събитията, които ни се изправят на пътя, именно чрез предизвикателствата. Ако всеки един от нас успее да вземе полука от всички грешки, които е допускал в живота си, и оцени това, което е научил, то тогава ще знае как трябва да живее и никога да не се преда.
свят ще бъде много по-различен. Хората ще са щастливи, защото са успяли да се справят с предизвикателствата на това. Благодаря.